Може ли да разгледаме ето този въпрос? Първо, защо дупликацията, е вътрехромозомна мутация? Хромозомните мутации се делят на две основни групи, в зависимост от това дали засягат само една хромозома или обменят материал между различни хромозоми. Вътрехромозомните мутации протичат изцяло в границите на една единствена хромозома. При тях няма външен обмен с друга хромозома. Междухромозомните мутации включват обмен на участъци между две или повече нехомоложни хромозоми, както е случая с транслокацията. На схема А, дупликация, виждаме, че участък Б се отвоява и се вмъква веднага след оригиналния участък в същата хромозома. Става А, Б, С. Тъй като целият този процес на отвояване и пренареждане се случва вътре в структурата на една конкретна хромозома, без намесата на друга, мутацията се означава като вътрехромозомна. Друго, което може да предизвика объркване, е четвъртото твърдение, че при А и Б се нарушава генния баланс. При дупликацията се добавя излишен генетичен материал, гените стават повече, а при делецията се губи материал. И в двата случая количеството на ДНК се променя, което нарушава генния баланс в организма. При инверсията и при транслокацията материалът просто е пренареден, но количеството му остава същото. Това се наричат още балансирани мутации. Така че Г е вярната.